движението. Ето ви ги сега отляво част от сградите от този комплекс, в дясно от нас. Те наречено Отпето. Тази сграда се нарича Отпето заради своята специфична форма, още повече, че виждате от тази част, от лявата част на окото, как в момента и миглата дори е дигната, отворена на пространството. Това е киното на комплекса, казах ви, 3D, 4D и IMAX кино, най-голямото в Валенсия, разположено в сградата в ясно от нас. В ляво, напомням, тази сграда, която приличаше на операта в Сидни, операта на Валенсия. Сега малко ще излезем от това пространство тук в града, за да направим една кратка разходка в рамките на старото корито и ще се движим обратно на течението на както е текла реката. Аз ви казах, че реката тече всъщност през града и се влива няколко километра по-надолу от място, където се намираме. Ние ще се движим малко обратно на течението, както до 1957 година тази река е вървяла тук. След малко ще ви кажа малко повече за тези събития октомври месец 1957 година, когато града изживява едно от най-големите си природни бедствия в новата история. Знаеш. Вау, да. Да, трябва да съм внимателен наистина, ако не искам да изпадна. Един прекрасен